А сега хора съм навън с кучето ми. Ще ходим напред към един магазин, който се казва Сиропа. Вие познавате, защото един път да го казах. Сега ще ходим към него и ще чакам един приятел, Дани. Мисля, че сега го знаете, сте го запомнили. И после ще прибера вкъщи да се оправя и ще излезнем с него. Не съм малък. Мога да излизам сам, защото не съм в града. Ако бях в града, майка ми нямаше да ми дава да излизам. Защото има много повече коли. И няма там училища, градини, такива разни работи. Да, хора, сега ще свърши клипчето, защото